сме 7 септември 2024 година, нивото е 7 см, пак има 3-4-5 метра вятър, още от през нощта духа. Риболова е малко по-слаб от вчера, но пак в сравнение с някои други дет бяха наблизо. Си добре, хванах си две таранки, хубави и някоя друга платичка и някои други много древни за пускане имаше, също ги пуснахме. Общо никой знае колко нивото пада постоянно, водата пада 7 см, вчера беше 11, днес 7. Въпреки че на колкото е по-ниска нивото, по-хубаво се паща риба, и винаги те. Да се надявам, че следващия път ще има и повече. Но пак имаше удари на риби, които фащам ги и не мога да ги изваря от водораслите. Дърпат водораслите и остават там. Не мога да ги прекарам през бариерата от водораслите, така да се каже. И толкова и тези не мога да остават от другата страна. Но ще видим, утре може да пробвам пак сутринта. Утре сутринта раното, обикновено някой друг удар там, 2-3 пъти, който да най-много. И край. После вече почват по-древни риби. Първите риби удрят сутринта рано, да разсъмване. Може да пробваме пак да видим. И вече пък, щом сме за риба, значи денят е прекрасен.